Здравейте, приветствам ви с добре дошли отново в моят канал. Аз съм Нади Станова, а това е Art Generation България. Днес имаме едно, така да се каже, предизвикателство, а именно Nail Polish Lover Tag. Това предизвикателство идва от каналът на Алекс Танчева, който ще има линк за него в самото описание и към канала, и към конкретното видео. Тя приготвила 13 въпроса за любители на маникюр, като надявам се моите отговори и това, което аз мисля за тях, ще бъдат интересни. Очаквам вашите коментари с вашите отговори на същите въпроси отдолу като коментар или също така може да ги оставите в Instagram или във Facebook. И сега, нека да започваме с първият въпрос. Първият въпрос е кой е любимият ви завършек лак за ногти? В този случай любимият ми лак за ногти е този на Prestige. Това е Quick Dry лак за ногти, тъй като всеки път, когато се влага да се прави някакъв nail art проект, конкретно за рисуване или за нещо подобно, се налага лакът и да изсъхне максимално бързо. Вторият въпрос е кой е любимият ви грозен лак за ногти? В случая не мога да кажа, че има грозни лакове за ногти, тъй като всеки лак е различен и това изключително много варира от самото настроение, в което човек е в дадения момент или от сезона и всичко останало. Но като грозно лак за ногти, когато съм си закупувала такъв, това беше Golden Rose Maxi Brush номер 19. Това е този зеленикаво синков, никакъв цвят за ногти, който си мисля, че няма да отива на абсолютно нищо. Беше ми препоръчен от една моя приятелка. Но този лак се оказва изключително красив, изключително добре седи на ногти, независимо в кой сезон сме. И отново за Nail Art върши чудеса. Самият цвят, самият специфичен цвят е нещо, което колкото е специфично, толкова може да бъде съчетавано. Въпрос номер 3 е кой лак в колекцията ми има сентиментална стойност за мен? Аз лично нямам такъв. За мен всички ми лакове са нещо изключително важно, изключително красиво, нещо, което съм събирала с времето. Те като цяло отразяват, цялата колекция отразява моментно състояние или така да се каже годишно състояние на духа, на човека, на начина по който се развиваме. Първите лакове, ако като сентиментално състояние трябва да е първият ми лак, той беше закупен когато бях около 12-13, в момента съм доста над тези години, така че шансът да го имам този лак все още в колекцията ми е повече от минимален, невъзможен и затова нямам такъв към момента. Номер 4. Кой лак в колекцията ви подходящ за всеки повод? Странно, но ако трябва да бързам или трябва нещо да направя, това е Golden Rose Rich Color номер 55. Това е този уникален лак, който виждате, има лек метализиращ отблясък. Не е точно бежево, не е точно метално, не е точно сребърно, но пък седи уникално. И наистина отива на абсолютно всички туалети, с които мога да бъда и на абсолютно всички цветове. Това нещо не е точно като перленият, който го прави уникално и седи просто страхотно. Въпрос номер 5. До кой дизайн прибягвате най-често? Най-често това, което аз обожавам, това са валенките за ногти. Примерно това нещо. Изключително лесни, изключително красиви, много, много бързи, много бързо съснещи. Всичко има както трябва. Дизайните са уникални, които може да се направят. Няма нужда да имате някакви специални художествени умения или нещо друго. Другото нещо, до което обичам да прибягвам, това са печатите за ногти. И моята малка скромна колекция, която, както виждате, голяма част дори не са отваряни. Но те също така са много бързи за направа. Ефектът е уникален и отново не се налага някакъв специален труд и усилие и време от наша страна, така че да се направи самия дизайн максимално красиво и максимално професионално. Въпрос номер 6. Колко често си сменяте лакът за ногти? Лично аз предпочитам да нямам лак за ногти, отколкото той да бъде улущен или да бъде по някакъв начин развален. Затова, както съм в момента, предпочитам да нямам лак за ногти, отколкото да бъде нещо, което лично аз не одобрявам и не ми харесва да виждам на ръцете си. Така че по някакъв път е една седмица, по някакъв път са няколко дена, в зависимост от самото качество на лака, в зависимост от различни външни фактори, които се случват, но да, лакът се сменя моментално, в който нещо с него не е както трябва. Номер 7, свързан с номер 6, е с какъв лак за ногти в момента. В момента не съм с лак за ногти, тъй като подготвям няколко клипчета, които са свързани с различни дизайни за маникюр
И поради тази причина и интензитета на самото заснемане на клипчетата нямам как да имам лак за нокти, тъй като дори сега след маничко отивам пак да правя дизайн, който ще бъде свързан с Свети Валентин. Така че ако до момента, между прочим, не сте се абонирали за канала, направете го отдолу, има едно бутонче абониране. Има също така една камбанка, която ще ви известява всеки път, когато кача нещо ново. Както виждате, до момента все още няма и 500 човека, които да са в канала ми, а изключително много ми се иска тази година да направим не 500, а даже 1000. Така че кликнете на самото бутонче абониране. Въпрос номер 8 е: кой е любимият ви лак за нокти, зимен лак за нокти? Конкретно за мен това е ето това прекрасно нещо на перфект. Това прекрасно нещо е номер S41. Той е брокатен лак, реално погледнато, на безцветна основа, вътре има много малки микрочастици от черен брокат и тези цикламени и червеникави частици, които, за да се постави този лак за нокти конкретно, се използва гъвичка. Така че да се получи наистина интензивен и красив, но ефекта, който се постига, е уникален. Съвсем скоро ще го видим и в видео в канала, така че да видите как точно се използва и колко красиво се види този лак. Кой е най-скъпият лак в колекцията ми? От страна на лакове нямам най-скъпи лакове. В обща линия лаковете ми варират между Golden Rose и Perfect. Много рядки изключения да взема нещо различно. Но пък за сметка на това, от страна на Nail Art нещата, които разполагам, там има доста неща, които са доста по-скъпи, като четки, примерно, като допълнителни тампони за самите печати, самото връхче на тампоните и всичко останало, така че лак в колекцията ми най-скъпят най-вероятно прекусили би струвал 4 лева. Въпрос номер 10. Кой лак в колекцията ви кара да се чувствате секси и свирепи? Когато всичко е както трябва, когато ноктите ми са с достатъчна дължина, за която преценявам, че ще бъде подходяща, това е този червен лак на Flormeyer номер 403. Той е леко оранжев, това е прекрасно наситено ярко червено, което наистина ме кара да се чувствам много по-смела и много по-дръзка от това, което бих казала, че съм аз обикновено. Но пък това е нещо с съвсем лек дизайн, с две просто прави черти отстрани на самият нокът. Създава изключително красив маникюр. Въпрос номер 11 е: колко лака за нокти притежавате в момента? Лаковете, които в момента притежавам, ги преборих преди маничко, за да съм сравнително сигурна в това, което казвам. В момента са малко над 80. Нещо прави към 81 и 2, тъй като се случи, че май преборих един лак два пъти или някои от тях не бях преборила, но да кажем, че са около 80. Въпрос номер 12. Имате ли любима марка за лакове за нокти? Да, определено имам. Това са плоската четка на Golden Rose. Те са изключително наситени, кръмообразни и с голяма част от тях е необходим само един слой от лака, за да се получи ефекта, който бихме искали да постигнем. Въпрос номер 13. Откъде черпите вдъхновение? Лично аз обичам и се занимавам с фотография, много обичам да пътувам и обикновено самото ми вдъхновение идва оттам. Независимо дали ще бъдат флорални мотиви, дали ще бъде нещо, което съм видяла навън, искам по някакъв начин да се пресъздаде или просто искам да пресъздам вътрешното си усещане чрез маникюра, който правя. Беше от мен, надявам се, че самото клипче ще ви хареса. Ако имате някакви допълнителни въпроси, оставам на разположение да отговарям, както казах малко по-рано и в Instagram, и в Facebook, и като коментари отдолу. Абонирайте се за канала, ще бъда изключително благодарна да видя най-накрая 500 човека, които са заедно с мен в това приключение, което започнах да правя миналата година. Коментирайте, натиснете лайк бутончето, ако самото клипче ви е харесало. Ще се видим отново съвсем скоро. Така че сега е това. Ще се видим отново.